Ти пък защо се смееш? За нищо. Съвсем за нищо. Мисля, че се смееше на нас. Знаеш ли, ти си една изключително умна малка лампа. Благодаря. Вие, момчета, наистина сте привързани към това хлапе, нали? Да, той беше нашият господар. Ами това е много хубаво. Тия дни може пак да се появи. Просто ще влезе през тази врата, подсвирквайки си, всичко ще е както преди. Направо бомбонено хубаво. Да. Възможно е. Поне се опитваме да сме оптимисти. Оптимисти ли? Що някой не му развърже възела на тоя? А ти просто защо не мотнеш? Ужасно се оплаших, Кърби. Какво ще ми направиш? Ще ме измучиш до смърт? Държиш се, сякаш току-що са те сглобили. Как да те накарам да разбереш, нас са ни зарязали, изоставени сме. Но той ни обичаше. Така е. И какво от това? Той хлапе, има си семейство, те се местят и той се мести, вървят на куп. Но може би има... Той няма да се върне, просто ясно. Така ли? Да не си говорил с него наскоро? Може да пристигнат всеки момент. Наистина ли мислиш така? Не говоря на теб. Вие всички заедно трябва да имате мощност от 5 вата, може би и по-малко. Толкова години минаха, време за рециклиране. Прави каквото знаеш, ние няма да изгубим надеждата. Колко трогателно, Достър, направо ще ме разплачеш всеки момент. Мисля, че ти ревнуваш. Да, ревнувам от купчина изтъркана ламарина. Изтъркана. Да, бе, защото господарят никога не е играл с теб. Защото си заклещен в стената. Хайде, пак този глупав довод. Мислите, че не знам какво става тук ли? Знам какво става в тази вила. Има конспирация. И всеки един от вас с малката мощност е замесен. Смятате, че сте по-добри от мен, само защото можете да се движите. Аз не съм инвалид. Аз съм предвиден да стоя в стената. Аз обичам да стоя в тъпата стена. Какво да направя, като хлапето е прекалено ниско, за да стигне до копчето ми? Не искахме честно... Това ми е работата. Не, чакай, чакай. Хвани кабела. Горкият климатик. Не очаквах да го приеме толкова тежко. Все пак беше глупак.